Мене добре дошли на този семинар. Днес е първият национален семинар с цел изграждане на доверие между заинтересованите страни по проекта заинтересованите от развитие на биоикономиката. Вторият национален семинар на работната група по биоикономика е с наименование "Изграждане на трансфер на знания и капацитет сред заинтересованите страни по биоикономика в България". Основната идея и основната цел е изграждането на пътна карта за развитие на биоикономиката, която в последствие да бъде използвана за стратегия за развитие на биоикономиката, която да бъде национална и надсекторна. Бих искал да пожелая успех и наистина да дам увереност, че това, което правите, има смисъл и това, което се очаква от вас, наистина е много. Това е нашия проект на пътна карта и план за действие. По проекта няма да чета заглавието, но изгражда национална визия и пътна карта. Вярвам, че изготвената пътна карта и плана за действие за биоикономиката ще послужат за напред като една добра основа за разработването на национална стратегия за биоикономика в България.